Така, той, както добре знаете, е популярен журналист и продуцент, който вярва, че всичко е въпрос на гледна точка. Плува свободно в материята на мистичното и е представя в свои филми, предавания, а от няколко дни и в книга. Бил е водещ на емблематичното предаване Всяка неделя и е последният телевизионен водещ, взел интервю от Тодор Живков. От 10 години насам обаче интересите му към конспиративните теории го превръщат в духовен водач за голяма маса хора. В следващите минути ще се опитаме да надникнем зад малко популярни и на моменти енигматични така мигове от живота на журналиста Стойчо Керев в първото му профилно интервю в предиобед. Здравей отново! Господин Керев, здравейте, много ни е приятно в нашето официално интервю, така да се каже, персонално. Сега ти споменава преди малко, че здравейте. Днес е рождената дата на една фигура от нашата история. Аз не знам колко хора се сещат за кой говориш, но сега може би е момента да кажеш кой е човека. Който има общо с твоята кариера като журналист. Вярно е. Тодор Живков. Имах късмета като журналист да направя последното интервю с Тодор Живков в програма Всяка неделя на Кевор Кеворкян. И то беше подготвено дълго време. Самия Кеворк, като един от добрите провокатори на идеи, успя да някак си да убеди Живков за това интервю. Аз имах една официална среща с него и една неофициална, за която знаем само малък кръг хора. И ти сега тук тръгна да ми разказваш преди малко в предварителния ни разговор, че всъщност по време на тази неофициална, така наречен предварителен разговор, каквито и ние водим с нашите гости, се е случило нещо интересно, което не е широко известно, ако въобще е известно. Мога да отворя много малка скоба, защото съм обещал на семейството да не споделям тази така по-интимна част от разговорите ни, но мога да отворя една малка скоба, в която Живков направи една прогноза. През годините прогнозата се оказа абсолютно вярна. Той каза: Стойчо, няма да е това, каквото хората очакват. Много ще обеднеят, голяма част от тях ще си загубят къщите и ще настане един див капитализъм. Но остави това. Ще отиде образованието по дяволите. Викам, що бе, другар Живков? Али аз така се отнасях към него на уважителното другарио. 97-ма си го наричал другарио. Да. Защо бе? Не ще ми вика другари на нашите хора. Да. Защо бе, другарио Живков, така си мислите? И той каза: големия противник на България, Горбачов, направи така, че да разсипят държавата. И не само държавата, но и целия лагер. Което от своя страна за мен беше голяма изненада тогава, тъй като ние смятахме Горбачов за спасителя на народите. Ема, друста, има ли някаква изненада в това, че Живков говори така? Никаква изненада, но изненадата дойде от откровения тон. Когато се станеш срещу човек, знаеш кога той те бодалка и знаеш кога говори открито. А той говореше много открито. Кажи сега ти как попадна в телевизията въобще, за да стигнеш в един момент 97-я... Сериозно ли иска да знаете? Да, искаме да знаем. От Карлово. Ти си родом от Карлово ли? Да, в Карлово съм роден. Бях журналист в Пловдив, в канал Ком. От Пловдив... Всъщност там си бил музикален директор? Музикален директор и водещ. На какво водещ? На музикални програми. А, така. Да. От време на време четях новините. Ти си учил нещо съвсем различно, нали? Нищо общо с музика, нито с журналистика. Завършил съм стопанско управление в Велико Търново. А, така, добре. Но все пак управление. Но все пак управление. Но все пак управление. Да? Да. Но Живко Желев, моя директор в Пловдив, беше много странен като шеф и винаги провокатор. И каза: прочети новините сега. Отиди на емисия, остани вечерта за късна емисия, прочети това, прочети онова. И така мозъка започва да мисли в една друга посока. И много странно, една дама, Краси Данчева, интелектуалка и голям шеф по онова време, идва в Пловдив и казва: а не, ти тук няма да останеш, взимаме те в София. Къде, къде? В София, Гласа на Америка, Витоша.
и малко като трансфер на футболист попадам в Радио Витоша. Случайно или не, в един петъчен ден отивам при Кеворкян, защото имам задача от моя приятелка да занеса една видеокасета с пилотно предаване. Пилотно телевизионно предаване. Пилотно телевизионно предаване. Организирано от други хора. Снимано от мен и това момиче, за да чуем. Вие си чуем. Искате да. Телевизионна кариера, търсите очевидно. За да чуем. За да снимате пилотно предаване. Не, ние искаме да сме зад кадър. Ага, и искаме да правим пари през телевизията. И да чуете мнението на корифея. И да чуем мнението на корифея, да. Обаче корифея, аз не знам, че уволнил водещите си два дена преди това. Корифея ме вижда и аз бях с така леко счупено зъбче тогава. Той ме вижда и казва, ти с какво се занимаваш сега, не? Викам, аз съм водещ БНТ в събота късен следобед, едни 15 минути за кино. И той нищо не казва. Вика, остави тая касета тук. На другия ден се обажда неговия секретар. И казва, господин Кеворкян ти е определил среща, събота, 12 часа на обед, в сладкарницата на японския хотел. Тивам аз 12 часа на обед, чакам, час минава, втори минава, никой не ми се обажда, тогава мобифон и къде е дрън-дрън, но стоя, пия си кафенце и чакам. И след едно огромно закъснение, Кеворк идва с една чанта, хвърля чантата на масата, на дивана и казва, от утре водиш всяка неделя. Е, стига. Е, така директно. Заклявам се. И така, и стана. И ти какво? Не, в този момент, не знам. Аз ще да получа нещо средно между, нали, сещате се. И да не забравя, казва той. Искам по 150 въпроса за всеки един от гостите. Подготвени да ми ги пращаш? Да, добре, че бяха само трима. Това беха само 450 въпроса, казваш общо. Точно. Разбира се, на другия ден отивам в офиса, 4-5 часа преди програмата, и виждам следната сцена. Той държи въпросите, чете ги и прави така шрак, штрак. Сяда и вика от татка и пиши нови. Ти дори не си помирисал ефир, ти дори не знаеш какво те очаква. Изведнъж са ти скъсани всички въпроси, така пиши по още 150. Като каза, се сещам, това, че в новата ти книга «Измамна реалност», която стоите тук пред теб, си благодарил на много хора. Сега ли да ви я подаря? Но на един човек си благодарил, защото е помогнал да запазиш здравия си разсъдък, ако правилно цитирам. Този човек е сестра ти. Да. Какво имаш предвид, казвайки, че тя ти е помогнала да запазиш здравия си разум? Сестра ми е много специална в моя живот. Тя е човека, който винаги ме сваля на земята, когато започна прекалено да летя. Както в отношенията ми с дамите, така и в бизнеса или работата, където аз винаги горя. Така? За мое съжаление или щастие, няма работа, в която да съм влезал и да не горя в нея. Нека да чуем сега Мариана, твоята сестра. Нейната гледна точка, нали? Въпрос на гледна точка. Да, гадове с гадове. Марианке, здравей! Добре, да разберем от теб, кога за последно се е налагало да го сваляш на земята, както самия той признава, че често правиш. Ами, почти всеки ден. Защото ние много често се чуваме и когато си говорим, обикновено си споделяме всичко, защото не сме като брат и сестра, като приятели. И така ми се налага, не би се налага да е истински по-сестрински, да му кажа някакви неща, които само брат и сестра могат да си споделят, защото тук няма маски, не си фалшив, винаги си искрен. Роднини сте. Последния път... Сестра ми, не казвай всичко. Страховете ти. Не казвай всичко. Сега Мариана ще каже. Мариана, моля те, сподели ни последния път, например, в който ти по-сестрински даде акъл, така да се каже, на брат си, да се чувства по-спокойно и по-заземен. Къде я намерихте, бе? Ще виж къде. По технология. Мариана? Коси Филипов редактор, познаваш го. Ами вчера, например...
Да, и не го познавам. Ами вчера, например, ние вчера си говорихме и аз му разказвах разни неща. Той ми разказва как са минали всичките изяви негови с представенето на книгата му. И съответно си говорихме и така. Всеки ден почти. Мариана, да те питам нещо. Но той, като той самия спомена. Път... А, извинявай, довърши си, да. Не, исках да кажа, че е като двупосочен път. Той сваля мен, аз свалям него и така двамата сме като скачени съдове. Когато единия има повече, дава на другия и обратно. Той самия спомена, че двете неща, за които го приземяваш, са по отношение на отношенията му с дамите, ако правилно цитирам, и по отношение на бизнес делата му. Сега, а правилно ли дочувам, че още като малък е бил така доста популярен от гледна точка на привличане на женско внимание и какво се случва? Мариана, не казвай. Ученическите години. Не казвай. Айде сега, не питаме Мариана, коя ти е последната любовна болка, а кои са ти били първите. Трепети спокойно. Преди 40-50 години. Айде сега, преди 10 години, 15. Аз съм на 38. Добре. Та, Мариана? Ами, той винаги е бил сърцето на компанията и винаги се е радвал на женско присъствие. Само, че той си има негов тип, който харесва и в общи линии този тип винаги е бил до него. В смисъл като външност и така нататък. Но, а тук съм в гимназията. Хубавото е, че... Хубавото е, че е имал дълги връзки, хубави връзки, от всяка връзка, с която се е разделял, не е си тръгвал разочарован, останал е приятел и така. И сега самия той приятел изненадан от снимките от семейния ви архив, за които ние много ти благодарим. Ти какво си спомняш от гимназията, ето като те видяхме на някакви снимки, които предполагам самият ти отдавна не си виждал, Стойчо? Ами, това беше... Това беше, извинявам се за него. Тук тая снимка страхотна. А това са майка ми и баща ми като младоженци. Разкошна снимка на майка ти и баща ти. Това баба ти ли? Да, тук... Леле, какво сте намерили вие? Ма тя Мариана е за бой. Престани, Стойчо, да се държиш така. Сестра ти от любов и от уважение. Мариана, моля те, разкажи ми. А това е в гимназията с Дончо и Венци. Големи хулигани бяхме в гимназията. Какво правехте? Леле, да. Какви ли не чудеси сме правили. Опитвахме се да бъдем различни по това време в гимназията и бяхме различни. Отнасяхме толкова критики, но... За какво ви критикуваха най-често? За мненията ни. Ние някак си не уважавахме толкова много социализма и социалистическия строй. Бяхме увлечени някак си от френската култура, от това, което изграждаше тя. И затова ви споменах за филмите с Жан-Пол Белмондо, с Ален Делон. И много ги копирахме. Тесните панталони. Аз ходих с... Прозападно настроени. Да, ходих с развързана вратовръзка. Скандал. Да, абсолютен скандал. А за какво най-често, Мариана, брат ти, ти искаше пари в онези години? Ами, за да ходи на матч в София. Обикновено агитката се събираше от Варна или Бургас с влака. И понеже баща ми ни даваше седмични пари на мен, на него, той неговите си ги похарчваше. И като дойде време за матч, обикновено идваше при мен и: Маре, дай 2 лева да ходите на матч. Тихо се промъква, хвърля чантата и бяга към гарата, защото цялата агитка вече на влака го чака. Фен на Левски. Левскара е всъщност. Браво. Фен на Левски е, да. Това е, затова е интелигентен човек, то му личи. Но... Сашо. Да. Всъщност седим и си говорим сладко-сладко с вас, благодарение на това, че по една случайност той не е успял да подпали родната ви къща в Карлово като малък, ако правилно разбирам. Така ли е? Ами, да, тя историята е... Той е бил на 3 години, аз съм се родила и може би съм била на 7-8 месеца, било е зима и тогава е нямало ток. Просто е искал да гледа навънка как вали снега, какво се случва и как вали снега. И е горяла свещ на масата до прозорец. Просто се е завъртял. Пламнало е пердето, минало е един
офицер и направо е влязъл вкъщи, изнесъл заедно с пердето всичко и е помогнал на майка ми да загаси огъня. Но не е бил виновен, просто е бил мъничък и е бил се е случило неволно. Да гледа как вали снега. Добре ти, Мариана, да, сега неволно. Благодарна ли си, така да се каже, длъжница ли си на брат си, че той ти е спасил живота? В една друга история. Да. Най-вероятно, да, ние двамата сме, и аз ти казах като скачени съдове, така че... Аз имам пред историята, в която ти си пропаднала, историята, в която ти си пропаднала в езеро, може би, или река. Реката? В реката, да. Река. И... А това беше на нашето село Свежен, там бяхме пак зимата при баба и дядо. Всъщност, брат ми говори, че хората са провокативни, но всъщност той е много провокативен. И цял живот е бил такъв. Просто кара някой нещо да направи и после гледа реакцията. Наблюдател е всъщност в живота си. Бяхме на реката, той ми казва, не можеш да скочиш, не можеш да скочиш, той е лед. Аз качам и потъвам до пояса в ледената вода. Съответно измъкнама, има заведе при баба, която веднага стопли вода, за да ме изкъпи, защото вънка имаше 1 метър сняг. Но това са детски спомени, весели такива, които са ни останали от детството. Благодарим ти много, Мариана. Какво е? Защо се направи? Мерси на вас. Или се развълнува? Развълнувах се. Това е... вие ме връщате в... Ле, разтреперахте ма целия. Вие ме връщате във времена, в които да си бунтар не беше толкова безобидно. Да си човек на духа не беше толкова безобидно. Да четеш дори Емилио Салгари, да четеш и да бъдеш курсар по душа, хич заслужаваше плесници, назидание. Трябвало се смелост. И реално проблеми имал ли си някакъв? Да, имал съм. Какви? Ами, милицията ме е арестувала няколко пъти. За какво? Ами, за... недобро отношение към съгражданите. Арестували се ме и на футболни мачове. Там, хайде да речем, че е имало защо. Това говорим преди 89-та. Преди 89-та, да. Но... намигваха ми. От детска педагогическа стая. А понеже видяхме и твои казармени снимки, това са спомени, които всеки мъж ходил в казармата, обикновено пази така на едно специално рафче в лавицата с спомени. Специални войски. И какво? Свързочно диверсионни. Кои са незабравимите ти казармени истории на теб? Леле, в Плевен, например, бях свързочник и имахме един взводен командир, който от село Гиген много ни действаше. Аз не можех да правя, когато влязах в Плевен школата и 5 коремни възлизания. Излязах шампион. Абсолютен шампион. Викаш, не воля те учи. Трябва да ви кажа, че енергията на казармата прави от децата мъже. Днес това някак си... ако бъде дори в малка степен възродено, ние може би ще имаме истински мъже в България, много по-различни от тези, които са сега. Не, че ги куря или виня по някакъв начин, но да се научиш да стреляш с автомат, с пистолет, да знаеш как да се спасиш от газова атака, да можеш да караш МТЛБ, танк. Това се е миролюбиви занимания. Представете ли си какво е? Не, ви сега, не днес, не утре, а в петък имаш рожден ден. Нали така? Да, така е. Как ще го празнуваш този рожден ден? Аха, с много малък кръг приятели, защото през годините приятелите остават все по-малко, все по-малко и все по-малко. Колко души, да кажем, и... конкретно са? Ами, знаеш ли, човек няма повече от 7-8 приятели, е, добри, браво, даже много. В живота си, които остават до края. И то прекусили, както се казва. Повярвайте ми, така е. Не ви лъжа. Сега, за коя реалност, крайна сметка, говориш в тази твоя първа книга?
която се казва измамна реалност. Въобще става ли въпрос за реалност? Да, всеки има своята истина по заглавието. Точно така. Това е за тебе специално. Точно така. Всеки има своята истина. То по принцип всеки наистина има своята истина. Освен ако не е прекалено обективна. Стойче. Деси е хубаво да стане малко по... вярваща в другите светове. Тя вярва, защото определиха, че е соросоидна. Соросоидка. Преди години. Преди години един човек и каза, че тя е извънземна. Добре, дай се да чуем Стойче, остави ме мене. Погледни я с тия очи как гледа. Виж, твоята корица е зелено око с напречно като за влечуго. Тя е почти на същото. Кажи сега, ти си журналист, както си говорихме в началото на разговора ни. Тоест, в този смисъл ти много добре знаеш какво е факт. Боравил си дълги години с факти. На този фон, какво има в тази книга, която ти си написал? В книгата има много факти. В книгата има различни становища и гледни точки. И когато си истински журналист, ти си длъжен да дадеш на зрителя гледната точка за и гледната точка против. Само по този начин той може да изгради собствено лично мнение. Всичко останало е манипулация. Повярвайте. Само един теоретичен въпрос. Когато става въпрос за неща от рода на дали Земята е кръгла, какъвто въпрос някои хора поставят, това са ли казуси, в които има нужда да представяме другата гледна точка? В книгата няма за аз по принцип се питам, защото има случаи, в които когато се представя друга гледна точка, ти създаваш усещане, че има дискусия по теми, по които не може да има дискусия. Знаеш ли защо? Това е като да кажем на Деси очите са сини или зелени. Да. Да, има значение. Всичко има значение в живота ни, Деси. И ще ти кажа защо. Защото най-малката подробност понякога може да направи така, че да промени живота ти изцяло. Само ми кажи, каква беше причината ти да се омъжиш? Аз ли? Да. О, как? Защото обичам мъжа ми. А защо го обичаш? Е, сега това е смисъл. Защо го обичам по много причини. Открила си нещо. Да, разбира се. Нещо. Да. Но то е едно единствено. Не, много за. Едно нещата, единствено които... е Деси. Но е било, може би, в един единствен конкретен миг, момент, малък къс период. Ти вярваш в него. Mm-hmm. Да, ти вярваш в него. И знаеш, че той няма да те подведе. За да повярваш нещо, ти си видяла плюсовете, видяла си минусите, същото и при Сачо, същото и при мен. Тази книга дава възможност да видим и едната, и другата гледна точка. По кои въпроси? По въпроси, които всъщност определят това в какъв свят живеем. Защо живеем в този свят? Как този свят влияе върху нашата психика? Има ли или няма извънземни светове? Възможно ли е българската азбука да е по-древна, отколкото ни я представят? Ние сме говорили с вас, че всъщност тя се казва кирилица, но не е написано от Кирила Метода и това го знаят и децата. Да, да, да. Друга любима твоя тема в книгата, така по-конспиративна, която ти засягаш и харесваш, да се обсъжда. Знаеш ли, Деси, имам една молба към тебе. Отгърни книгата на последната страница и прочети последното изречение на глас. Дай да видим. Те са хората с мисия да бъдат архангелите на промяната. Това е последното изречение. Да. Кои са те? Кои са те? Добре, преди това изречението прочети. Те са хората на честта, буквите, словото, вярата. Това сме всички ние. Всички ние сме хората на честта, на буквите, на вярата. Ние сме архангелите на промяната, когато сме, чуйте ме внимателно, образовани. Големият код е образованост. Да, въпросът е, когато от една страна става въпрос за образование, от другата страна за теории на конспирацията, къде отиваме? В образоваността? Когато става въпрос за теории на конспирацията, може ли да се говори за образование? Знаеш какво значи конспираре на латински? Какво? Живее и дишам свободно. Не се заблуждавайте. Конспирация, лъжа, измама са различни понятия. Конспираре идва да ни подскаже нещо друго. В случая по теория на конспирацията, много добре знаеш какво се има предвид в много добре ден, те разбирам. Тук и сега, но искам да вляза ние в провокацията за един малко по-бърз диалог и за това ти отговарям. Все пак съм журналист, не забравяй, че имам рефлекс. Категорично, да. Да. Хората е добре да бъдат образовани, за да могат да спорят
за да могат да провокират, да отговарят на въпроси, да действат спрямо вътрешния си усет. А дали вътрешния им усет ги подтиква към това, те да вярват в нещо, е съвсем отделна тема. Някои са будисти, други са християни, трети са мюсюлмани, четвърти... А именно любопитството, за което ти говориш и разбира си образованието, могат да доведат човека да разбере своята истина. О, да. Под заглавието на твоите книги. Защото в край на краища сега очевидни неща, като за Земята е плоска, е ясно, че нали, няма какво да търси там, но има много, много мистерии около много въпроси в нашия живот, които имат различни, как да кажем, схващания и гледни точки. И въпросът е човек да стигне до тази, която му върши работа в край на краищата. Чакайте, за финал да ни кажеш, искам... понеже времето ни изтича, разбирам, че си тръгнал на обиколка. Да, в страна. До къде си в обиколката? Кажи, стой, че къде? До сега минахме през десетина, че и повече градове. В страната залите са пълни, колкото е разрешено. И... от днес какво означава? 50%? 50%, да. Да. 50. Хората са много, много интелигентни. Има много млади хора, дори не може да си представите. Залите са пълни с 18-20 годишни млади хора. Задават страхотно интересни. Какво значи този знак? Че ни дават още една минута? Не, или до една минута че да съм разбрала, че времето ни е приключило. Приключи и времето на някой друг, но не и нашето. Ние сме вечни. Да, времето е наше. Кажи за събота за София. В рамките... София сме в 13:30 кино Люмиер. И представяме книгата, ще има автографии, ще отговоря на въпроси на наши приятели и читатели. И страхотно ви благодаря, че ме поканихте да бъда ваш гост. Ние ти благодарим, Стойчо. Успех ти пожелаваме и